От тук трябва да фана вода и да прекарам Маркуч 400 метра надолу. Добре ли? От този извор. Тук трябва да направя водохващане. Ето, приятели, водохващане от извор. За сега много малко тече, защото още не е оплътнено. Ето вече усили. И това като го напълним с камъни, ще си стане вече водохващане както си трябва. Ето откъде извира. Щом в този сух период сега има вода, значи би трябвало целогодишно да има вода. Само трябва да се направи филтрация. Няма такава играчка сам в гората да разпъваш кабели. Тръби всъщност със същото, а на всичкото отгоре трябва и да се зароват. Да се преминат два пътя. Абе като цяло не е за сам човек. И ето вече захранването е на лице.